Здравейте, добре дошли в моя канал. От доста време не бех качвал видеа, но съм много зет и напоследък няма много време, но както да е, няма значение. Днес ще говоря за креатин монохидрат, за неговите свойства, какви положителни черти има, дали се натрупва вода в нашите мускули, ставаме по-мазни. Всички тези митове и тези неща, които се говорят от доста време, защото аз като цяло съм ползвал креатин по-рядко, но напоследък предишните 2 месеца започнах да го ползвам и усетих наистина огромна разлика в тази много добра добавка, така че останете до края на видеото, за да ви разясня всичко това. В тялото ни се съдържат около 120 грама креатин под формата на креатин фосфат. Той е нужен за осигуряване на енергия на нашите клетки. В някои храни също се съдържа креатин, особено в червеното месо и в рибата и в телешкото месо, но най-вече той се съдържа в червеното месо, в телешкото най-вече. За какво се използва креатинът и какви ползи носи той? Креатинът дава допълнителна сила на трениращия атлет, като покачва мускулната маса, съответно се покачва и силата и успоредно с това се покачва и теглото на трениращият, който го приема. Така че изборът на креатин в основни периоди е задължителен като добавка. За мен едни от най-работещите и най-добрите добавки е именно на първо място е креатин монохидрат и на второ място вирженоразкладени аминокиселини BCA. Другите добавки като цяло протеин, такива азотни бустери не ги слагам, защото за мен специално те не са напълно работещи, а излишни като финанси, искам да кажа. Като цяло те просто вие си давате парите, като за един протеин ще дадете ни 120-130 лева, а за тези пари вие може да си накупите месо и да съответно и да го комбинирате с креатин и ще видите какви страхотни резултати ще се получат. Защото когато вие нямате достатъчно пари и си ги хвърлите в протеин и останалите добавки, които не са ви нужни, а храната ви куца, това според мен е много глупо инвестиране, защото храната е много по-важна, отколкото самите добавки. Запомнете го това. Креатина също така се съдържа в някои храни, като например телешкото месо и херингата. На практика 1 кг телешко месо има около 4 грама креатин. За да приемете вие до 10 грама креатин, вие трябва да изяждате по няколко килограма телешко месо на ден, което е почти на практика невъзможно. Затова той е създаден под формата на добавка, за да го приемате отвън. Неговото действие по-точно се изразява в това да покачва мускулна маса и да създава хипертрофия на самите мускули за по-големи обеми и сила. Креатинът е предназначен именно за покачването на силата, издържливост и експлозивността по време на трениране. Затова именно горе изброените, които ви казах, е следствие на покачване на мускулно тегло, мускулна маса. Креатинът също така участва и в клетъчното хидратиране, като подчертавам клетъчно хидратиране, това означава, че мускулната ви клетка се хидратира отвътре, а не подкожно. Много хора бъркат приемането на креатин с задържане на вода отвън и казват, че от него се замазнява и подпухваш и ставаш като балон и качваш само вода. Това не е вярно. Креатинът осигурява вътреклетъчна хидратация на мускулната клетка и вследствие на това тя набъбва и расте. Когато мускулната ви клетка не е добре хидратирана, това означава изпад в мускулната ви маса и в енергията ви. Запомнете го това. Също така зависи и на каква диета сте, какви калории приемате. Когато ползвате креатин, е нужно малко повече да увеличите и въглехидратния прием. Като цяло креатинът има много добра усвояемост с въглехидратите, т.е. най-вече с глюкозата, която се образува вследствие на приемане на въглехидрати. Колко сила се покачва с приемането на креатин под формата суплемент, значи според мен
покачването на силата е от 15 до 25%, в зависимост от трениращия и на какъв калориен прием на храна е на ден. Като пример ще дам, да речем, примерно вие дигате 100 кг от лек 3 пъти. Когато почнете да приемате креатин, след една седмица зареждаща фаза от по 20 грама на ден, това ще рече продължение на 7 дни по 20 грама. След тези 7 дни вие ще повдигнете 100 кг 5 пъти вместо 3 пъти. Или 4 пъти, в зависимост вече как се храните, нали? Защото не очаквайте от креатина да ви даде супер много експлозивна сила, както при стероидите. Като цяло с него, както ви казах преди малко, е нужно да приемате доста въглехидрати, за да повишите енергията вътре в самите мускулни клетки. Сега ще ви изброя неговите ползи, които той носи. Така, започваме. Подобрява анаеробните резултати при бягане. Подобрява представянето при плувните спортове от 50 до 100 метра. Това е повече експлозивност и издържливост. Нарастване на мускулната маса, хипертрофия, покачване на теглото, следствие на увеличаване на чистата телесна маса и силата, а също така и с задържането на вода в мускулните клетки, да не се бърка с подкожна водна задръжка. Горните ползи имат и психически мотивиращ ефект, който също индиректно има своят принос. Подобрява хидратацията на мускулните клетки в скелетната структура. Намалява пиковете на кръвната захар след консумацията на въглехидрати и подобрява цялостният гликемичен индекс. И може също така да допринесе за покачването на едни 2 до 3 кг мускулна маса в порядъка на диапазон от 2 до 3 месеца, ако се пие постоянно. Ако качите в първия месец, да речем, едни 3-4 кг като начинаещ, не считайте това, че е чиста мускулна маса. Това е по-скоро малко задръжка на вода и мазнини. Защото като цяло хора, които не са приемали креатин и започвате първо да го приемат, ще усетят прилив на енергия и малко покачване на маса. Но това не значи, че сте качили чиста мускулна маса. Чистата мускулна маса се изгражда много бавно с времето. Тя се кове, както се кове, когато желязото е топло. Така че е нужно много време, запомнете го това. Мускулната маса се качва доста бавно. С него като цяло аз постигнах едни много добри резултати. От 88 кг започнах и вече го приемам в продължение на 2 месеца и половина. Качих на 90 кг, 2 кг съм качил отгоре за период от близо 3 месеца, така че аз съм много доволен от него. Дава ми много добри напомпвания, когато тренирам с него. Също така и усещам и плътност в самата мускулатура. При тренировка за по-голям фокус и експлозивност аз го комбинирам с кофеин на таблетки, които са с глюкоза, готова глюкоза, комбинирани таблетки с кофеин и глюкоза. Също още по-хубав пъмп и фокус дава, но трябва да внимавате с кофеина, защото ако увеличите доста драстично нивото на кофеин, може да получите и сърцебиене. Това е като цяло за креатина. Сега ще покажа и креатина, който пия аз. Само една секунда. Ето го. Това е креатина, който го пия. Когато си купувате, ето го монохидрат. Когато си купувате креатин, гледайте да е пюр най-вече, защото пюр е по-пречистената форма на креатина и се абсорбира на 98% от организма. Така че задължително гледайте да е пюр. Дайте малко повечко пари, но знайте, че пиете много добър креатин. Това е от мен. Надявам се, че съм ви бил полезен с информацията като цяло и ако имате някакви въпроси, може да ги зададете долу в коментарите под видеото и така. До чуване и нови
До чуване и до нови срещи. Чао от мен.